Yeah. Фантома на операта и въобще ще стане прекрасно. Така, заговорихме за празници тук с Кито и как искаме да работим и да почиваме повече и така. Всъщност празници в българския календар има доста. Няма май месец без празник, като се замисля. Но, що пък да не внесем и някой чужд? Ей така, да имаме още повече. Да. Алчност, празници да има. Та с тази мистична и драматична музика, с която започнахме, за Хелоуин ще си говорим. Чудесно. За и против Хелоуин, трябва ли да го има, не трябва ли, кое му е хубавото, кое му е лошото. Айде първо едно видео по темата. Грабвайте тиквите, изберете най-добрия костюм и се присъединете към милионите празнуващи по света, защото Хелоуин предстои. Страховития празник, на който всички се обличат като чудовище и децата преяждат с бомбони. Хелоуин е келтската нова година, на която хората са се преобразявали на чудовища, за да гонят злите духове. Хилядолетие по-късно почти целият свят се занимава с тази работа и все още има кой да се гони. Много лоши духове, много нещо. Но най-хубавото в цялата работа са лакомствата, празненствата, украсите, партитата и забавните костюми. Почти всички харесват Хелоуин, от малки до големи, но има и върли противници. Дали от съображение за сигурност, негодование от комерциализацията или просто защото са чешити. Кой знае? На коя страна от стената са българите? Дали сме повече за или против Хелоуин, ще разберем днес във веселите дебати с Китодар и Милица. Чакаме си гонга. Тя да го обяви първо. Да, чакаме днес всички спим. Сега! Първи. Само да кажем така ли? Да. Ето. Браво. И два ще бъдат рундовете. Като празник Хелоуин и като преживяване. Айде като празник започни. Да. Ами нека да приканя нашите колеги. Нека всеки да издаде някакъв зловещ смях. На вещица. Е, Дарко, ти преди беше... малко много се засмя. Ето! Ето, страхотно! Роми, можеш? Не. Нежна и красива. Не, ние може да ти това ръковеще. Това какво носи в полза за? Това носи повече кислород в белите дробове. Виждаш ли как поемаш? Това е една дихателна техника чрез зловещ смях. Зловещ смях. Да, който... Хубавия не носи такъв кислород. Не, хубавия не. Той е рядък, защото... Да, той е много рядък. Него го няма. Да. Ние, българите, повече се смееме зловещо на другите хора, така че това ни подсилва имунитета. Разбирам, да. Добре. Но, тъй като първи рунд е като празник, ми не е лошо това в економиката. Знаеш ли какви пари се вливат? Купува се всичко, което можеш да купиш. За матки. Която, където се прави... За бомбони. Да, за бомбони, за костюми, за украси хелоуински. Всевъзможни кръжкурки, харчат се... Аз се изненадах в щатите. 2 милиона и не знам си колко килограма бомбони се купуват за Хелоуин. Да, да. 2 милиона и 400. Да живее захарната индустрия. Да, и не само филмовата това индустрия. Това носи работа на заболекарите, лекарите. Е. То, това е, да. Хубаво нещо. Всякакви неща. Да? Така или иначе, Хелоуин по доходи се нарежда след Коледа. Като, ми сигурно, като да. Такова огромно събитие, свързано с пазара и така нататък. Боже, да не, но махнете тези неща. Хубавото на Хелоуин е, че сме отворени за нови култури. Това е празник, това не е религия. Това е чисто и просто празник, който е свързан с децата. Деца, родители, да прогониш страха. Ужаса да се надсмееш над него. И това е много важно за психиката на малките деца. Хубавото е, че деца и родители наистина се спотяват. Правят, знаеш, дай костюма на детето, да, ти режи тиквата. Да. Прави фенер, ти му нарисувай зъби на вампир. Костюмите може и да са от хартия, от чаршафи. Да. Не е нужда да са някакви супер скъпи. Важно е
творческата инвенция и наистина събирането в една общност от сладкишите през украсата, ходенето на гости, събирането на лакомства. Да, се развива така креативност някаква при всички. Да. Как да направя нещо повече? Моите сладкиши да са по-доприличат на повръщано от те на съседката. Точно така, да. Или, да, или да. Тиквата ми да е по-зловещо изрязана. Или... Да, да. Да, знам защо мълчиш. Аз съм сигурно против този празник. Да. Не виждам какво така, не е. Ти... Да кажем креативност до някъде схващам. Да, и с това мога да приключа. Икономиката също сега и с икономиката. Това е. Да. Радостта, радостта. Ние също имаме такива празници и те са много добре заложени в българската култура. Не са пренебрегвани. Кукерите, да. Най-голямото... Ама сега за Хелоуин празник. Да, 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 но да. Мисълта за гонене на страха, присмиване над злото, нали, превръщането му в забавление, за да може... Като кажем колко е нищожно. Ами разбира се, няма да се страхуваме. Давай по-смело, да. Добре. И за мен е много поучително и сплотяващо. За мен е много добре да има такива теми, понякога Кито мълчи. Затова да! ще го преместя от другата страна, да. За да можеш ти да помълчиш. Да. Що си против сега, той е Хелоуин? Най-да кажи. Ами, първо, не е ясно, всъщност, нищо празнуваме. След малко, за и против, ще кажете в този първи рунд, да. За мен основният проблем изобщо е, че ние забравяме корените на нещата, които правим, празнуваме. Да. Ние утре мога да празнуваме нещо, което е антибългарско, например, да. Защото просто е симпатично на... Като форма. Тоест, за мен е важно съдържанието. В този празник аз не виждам нормално съдържание. То е много нехристиянско съдържанието. От тази гледна точка най-вече много ме дразни този празник. От друга страна, келтски празник... Независимо, че е свързано с си свети... Не, това е... Езическа, това са езическите български празници, които хората празнуват по време на... религиозни празници, което също не харесва. Като цяло аз съм против всякакви езически празници. Без мартенички, без такива неща. Но в случая пък добре, съвсем... Добре, не ги наричаме светски. Сега, защото е светски, да, вече е друго нещо. А тотално езически празник е това. Нищо добре, светско добре, няма приемам, съгласна съм. В този празник. Да. Смисъл... И си работи 15 000 дни в годината, не. Да си почиваш като нас. Той има достатъчно празници. Празници на майката, на бащата, на... Така че празници няма как да се решим от тях толкова лесно. Да. Но да вкараш окулт в празник, това не го разбирам. А това не е окулт? Зловещ. Келтски, и без Хелоуин си призовавахме. Ама тук си против, бе, милица. Ох, не мога да се обърна. Не мога да се обърна. Тя е против Кито по дефолт. Тя е против мен. Аз не мога това, което ти каза преди малко. Ми ние си имаме, въпреки че пак е езически, тук ти замълчи, но ние си имаме кукери, които идеята е същата, да гонят злите сили, пак може да има креативност, пак могат вкъщи да правят костюм на детето, пак техен костюм, пак може да има сплотяващия елемент. Даже има много повече традиции теоретично това. Тоест има фамилии и родове, които това го правят. Никой не ги има. Уважава. Но те са през януари. На нас ни трябва празник през края на октомври, задължително. Октомври е най-беден от към такива празници. Те са повече исторически и така нататък. Тук си никой не ме интересува. Само да кажа, че си против. Аз съм против. Историческите празници. Добре. Аз като кукленик, аз ви предлагам да чуя панелистка Даре. Против? Аз съм против този празник. Ден по-късно е само народните будители. Не виждам защо трябва да го празнуваме тоя чуждия, вместо да си празнуваме нашия. И другото, което... Ма ние го празнуваме! Едини и други нямат нищо. Чакай малко сега, да сега говори са сам аз. И другото, което е, защо пак ще караме децата да правят, нали, правят за Коледа, правят за 24 май, правят за Великден, правят за... Те ще намразят празниците децата. Просто те мързи да режеш тиква. Не бе, мило, знаеш как хубава тиква съм украсявала на Дария, защото само заради нея, за да ходи и тя с тиква на това. Ама аз съм за Дарко, така объркваме децата. Кога гониш тия духове? Веднъж с кукери, веднъж с някакви зловещи маски. Ще намразиш празниците. Детето трябва да... Ако не трябва да влагаме, аз си спомням и двамата ми сина, като са били в по-ранна възраст, какъв трепет беше, отиваха специално в един техен приятел, който живееше в един много висок блок. Угасваха се осветленията, ходеха по всичките етажи. Смисъл, за тях е някакъв... Забавление. Някакво забавление. За децата, да. А пък ще ви кажа, че от едно известно време, естествено, аз не го празнувам, защо да естествено, не знам, но пък винаги, като се...
ако съм си вкъщи по това време, си викам, Боже, дали имам някакви лакомства, които да дам, ако на някой... Аз викам, да, но никой не звънне, че да, ние аз не звънне. Да, аз ще му опонирам на колегите, най-вече на моят добър приятел Дарко, защото онзи ден ми звъни майката на Боян с камера и Боян е маскиран вече с костюм на скелет. Вече, той така ще си живее до Хелоуин. Той така иска, ако зависи от него днес, дано трябва да проверя, дано така да ни отшъл на градина, но той просто е щастлив. И за мен в този живот ние имаме нужда да си причиняваме безсмислени удоволствия, без да ги натоварваме кой знае колко смисъл, дали е религиозен празник, кито, дали е езически, дали на другия ден е денят на будителите. Какво му пречи на деня на будителите, Хелоуин? Нищо не му пречи. Нека да празнуват и двата празника. Детето изобщо твоето, пък да не говорим, не знае въобще какво е в основата на това. А, днес маскин бал, да, се маскираме. Абитуриентският бал. Интересуват абсолютно прав. Абитуриентският бал също е едно безсмислено удоволствие, обаче по някакъв начин ни да, маскиране е по-страшно дори, но ни носи удоволствие. Имаме нужда. Аз, Жора, ще те подкрепя. На мен също не ми пречи този празник. Стига да не ме касае мен лично, да се оправят, да се гримират, да се режат тикви. За мен цялата енергия. Аз имам празник предния ден, така че Хелоуин. Да, на мен рождения ден ми е по-важен. Да. Никола, тиквите напочит ли ще са тук около Хелоуин? Да, разбира се, една страшна паста съм направил с тикви. Паста с тикви. Не я гледай в очите да не се стреснеш. Ама то още не е Хелоуин. Ти на Хелоуин искам нещо отвратително. Аз съм като Боян Гала. От сега се подготвям и пастата ми стои до Хелоуин. Добре. Да. Тогава няма да е много. Аз искам да кажа още нещо. Yeah, още много нещо важно. Според мен, дори от християнска гледна точка, присмиването на такива духове, зли сили и така нататък, таласъми, ти се присмиваш дори на езическите идоли, които преди са били много мощни. В момента са просто игра. Дори това, според мен, има полезна страна. Няма как да е така. Защото се превръща в един маскарад. Не в секта, не в религия, не в нещо сериозно. Става плитко, там весело и забавно. Да, стоп. Добре. Милица, сега трябва във втори рунд ти да си сам войнат е войн. Хелоуин като преживяване е рунд втори. Да. Така. Ами, като преживяване, сега все пак аз съм учила кукли. Да. Там въображението ти се развихря. Много обичам приказки за таласъми, българските народни приказки, страшни приказки, филми на ужасите. И за мен е много вълнуващо да можеш да използваш въображението си, за да направиш костюм, украса, сладкиш. Всичко е творчество. Просто ангажираш ума си и... И се забавляваш. Творчество, красота. Какво беше? Единство, единство, творчество. Плюс това, тук са безкрайни... Което също окултно, между другото... Айде, стига вече, бе. Да, скоро си говорихме с един приятел, че всъщност това идва от... Забравих какво... Но не е читало много-много като реплика. Добре, това са безкрай. Забавлението, чакай. Това Саша отрече и античните философи, защото са езични. Това са безкрайни, безкрайни купони. Единство, творчество, красота. Това е философия. Няма нищо. Изпускам го. Тихо. Така. Ще направя шпагат. Не, чакай малко. Не. Това е забавление, разбира се. И какво е шпагат? Но сега говорим за Хелоуин, само да кажем. Това са безкрайни купони на улиците. Това, което се случва в заведенията, е пълно с работят на пълна пара, пълно с хора, които са маскирани, пък се забавляват по най-страшен костюм, най-добър хелоуински костюм. Така че забавлението го има като преживяване. Каквото забавление има коктейли, най-различни, като мозък, като черва. Много красиво изглеждат. Кишотове такива, като глисти, примерно. И го изпият. Много са, много са готините. Преживяване си. Преживяване си. Децата се вълнуват наистина много. Между другото, едно от най-хубавите неща е, че можеш да не го празнуваш това право. Също. Да. Затваряш се вкъщи, звънят ти неприятно гримирани дечица по вратата, обаче нямате. Да? Ми да. И, освен всичко останало, пакост или лакомство, нали така беше? Да. Ми, три. Аз толкова нямам отношение към празника, че добре, че децата на преди няколко години беше, когато им отворих 2-3, то сравнително скоро, и те ми казват децата пакост или лакомство, и аз викам, нямам лакомство. Те бяха толкова неподготвени за пакост, че слава Богу, нищо не стана. Да. Защото те изненадани, че някой може да не им даде. Да. Викам, нямам нищо, дечица. Какво да почнат се чуда, някакви стотинки да й дам паричка. Нищо не им дадох. И си тръгнаха нещастни дечицата от мен. Чакай, бе, коледарите... Няколко фена в последствие. Коледарите как изглеждат? Едни момчета,
тия мурлуци, с едни тояги и идват, за да им дадеш геврек. А ако нямаш... No. Да, геврек. Аз нямаш, предавам се. Да, нищо не мога да направя. Да. Това е един приятен начин за изнудване. Така, айде идете против, за да се успокоите, да видим какво ще кажем, защо това преживяване кито да е кофти. Аз ще кажа и нещо друго. Не харесваш ли грозно гримирани дечица? Мен всъщност това ми е наистина безразлично. Може всеки да си ходи както си иска. Не е задължително да е в един ден. Може да си ходи така през цялата година. Защо трябва да се фокусира в един ден, за да изглежда грозно? Е, добре, той така възпитава да те питам нещо. Те си ходят така, децата, ма те пък беше не са... Не ама знам, защо? Дали, те могат... Не искат ли? Не ти ли казват? Искам да съм гримирана, не искам да отида на Хелоуин. Не. Те знаят моето отношение от много ранна детска възраст. Ти си ужасен баща. Не, не съм им забранявал нищо, но съм им казал, че за мен това е безсмислие и не е готино. Но това си е това, Дарко, което каза, че му е, нали, трябва да правиш нещо, да се занимаваш. Това малко е изнудване, защото заради детето си, това, което Жоро каза, че му е важно, че детето му е щастливо. Понякога не ти се занимава, не искаш. Ама аз съм против това, че трябва да има правиш, един ден в годината или в не знам кога си, или пък 20 или не знам колко, в които да концентрираме щастието си. За мен това е загадка. Защо трябва да е така? Ние трябва да се чувстваме щастливи. Тоест, всеки ден от година. Да, в принцип, но за някакъв ден, в който... Абсолютно. Да, по същата логика ме смайва, защо трябва на нова година или пък на Коледа или на който и да е празник. Да. Защо трябва да концентрираме щастие? Откъде не? Защото сам човека... През останалото време ние сме тъжни. О, не. Трябва и в един момент идва деня, в който вече мога да се отпуснеш и да си щастлив. Да се напиеш жестоко и да заспиш. Имаме един и на другия ден да почнеш да работиш. От другата страна. Това за мен добре, е страшна глупост. Говориш така, някога извън сезона украсявал ли си къщата със светлинки, коледни лапа, пекал ли си мен сладки? Мен това ми носи радост. Това е голям... Той не си радостен човек. Аз се чувствам така, че щастлив в много по-разни неща. Да си тук поговоря с някой. Аз. Еми да. А ние? Нали трябва да сме... Вие имате нужда от лампички, за да сте щастливи. Апартамента с лампички, за да мога ти да си щастлива. Не само твоя апартамент. Цялата улица на Крайне. Вие превърнахте празниците в делници. Айде, нека да има някой друг празник. Не, нова година. Искаме да превърнем делниците в празници, а не празниците да ги превръщаме в делници. Не го правим. Да, дървени философи. Ами, вижте какво. Така ли че ни е вродено да изкорубваме големи плодове? През лятото правили ли сте фенери от дини? Да, разбира се. Без изобщо сме знаели за Хелоуин. Много преди Хелоуин да знаем. Точно така. Значи, то си е и в нашата традиция. Виждаш ли, не е необходимо да има един ден, в който специално на този ден да правиш дини и сърши. Това съм съгласна се. Да. Въпросът е, че само говориш, но не правиш. Като каза за украсата си, ти трябва да изпълня луката. Фенер от дини. Как да не искаш? Кой човек иска? Все едно Хелоуин ще дойде, щем не щем и навлиза все повече. Пазете си къщите. Така някой Дарт Вейдър може да влезе за лакомство и да излезе с ролекса ви. С телевизор. Да. Кой има ролекс? Чакай да разбера от сега. Ние сме се разбрали сме в блока, като дойде дете и нямаме нещо сладко, даваме една бутилка за родителите. Да. А, така, детето... И родителите намазват. Не, детето не близва, но родителите намазват също. А знаете ли кой е най-гадният номер, който според мен Кито може да го направи? Има такива хора, които мразят Хелоуин, дават бомбона, обаче ти като се прибереш, ще го развиеш вкъщи и вътре има брюкселско зеле в стани улица. Или лайно. Като идея. Да. Това не бях чувал, но... Но защо не? Ето идея. Ама Дехидрагирано. Има ли нещо да добави, че трябва да сложа точка? Слагай, че ще стане миризливо. Добре, да, то започна добре с теб, да не? Така. Добре, не обичам да съм съдник, който каквото иска да си празнува. Аз също не съм фен на Хелоуин, но трябва да видим реклама и да продължим, защото идва Бети с едно фантастично интервю. Чакаме с нетърпение. Много... Я съм и смейка.